Маята се разтваря в 200 мл топла вода заедно с захарта. В купа се смесват брашното, гриса и солта. Наливат се разтворената мая и зехтина. Замесва се меко тесто и се оставя да втаса. Лука се обелва и се нарязва на полумесеци. Запържва се в маслото на умерен огън, докато започне да се карамелизира. Налива се балсамовия оцет, овкусява се с листенца мащерка и се посолява. Разбърква се и след минута-две се дърпа от огъня. Тестото се разточва върху набрашнен плод. Изрязват се кръгове и се мажат с разтопено масло. Отгоре се разпределят лука и натрошеното синьо сирене. Така оформените клепчета се оставят да починат на стайна температура около 30 минути. След това се пекат загрята на 180 градуса фурна за 15 минути.